Но тя е много хубава люлка, бе, тате. Как се люшка Данката. Тя е много хубава люлка, нали, тате? Кой се смейка? Днес за първи път блюшкам, така и там много доволен. Ти може и ти да се качиш, да се полюшкаш. Да, се кача. Сигурно. Дълго си ми краката може. Дълги си ми краката. Къде ще ги слагаш тия крака? Това може за какво душа. Да ни покаже, че е отворена вратата. Тете, как се казва това? Люлка ли се казва? Или... Люлката е като пейка, нали, тете? Пейки. Кажи пейки. Я кажи пейк. Кажи пейк. Какво е това? Пейка ли? Ето и мам. Маме! Да? Мама ли се люшка? И Данката се люшка. Я го тролей. Така си се доволна. Хубаво ли, мам? Така е хубаво. Какъв кеф. Но на мен сега ми се замота в краката.